Redmond представя www.multicooker.com. Multicooker Redmond 151E има 20 автоматични програми, благодарение на които той майсторски вари супи, пилафи и гарнитури, пържи и задушава риба и месо, готви сочни втори блюда, прави напитки, сосове и десерти. Да се придържате към здравословно хранене с Multicooker 151E е много просто. Благодарение на специалния контейнер, който идва в комплекта, и програмата Steam, Multicooker позволява с лекота да се приготвят разнообразни диетични блюда с зеленчуци, риби и меса на пара. С помощта на програмата Yogurt, вие можете от дома да приготвите натурални киселомлечни продукти, домашна извара, сирене и кисело мляко, които са толкова полезни за здравето. В комплекта заедно с мултикукъра идват бурканчетата за кисело мляко. С тяхна помощ се приготвят деликатни фруктово-ягодови лакомства, още по-лесно. Зарадвайте себе си и своите близки с вкусни домашни печива. С мултикукър Redmond вие можете безпроблемно да печете пироги, да правите пици с разнообразни плънки и хляб за всеки вкус, в това число безглутенов и пълнозърнест. Затова в мултикукър 151E е предвидена специална програма Bread, Pizza и Bake. Нищо не може да се сравни с домашните печива. Програма Slow Cook ще ви помогне без особен труд, време и разход да приготвите топло мляко, деликатни местни ястия и обилни яхнии. Ястията, приготвени в режим на задушаване, ще ви зарадват със съблазнителни аромати и ярка палитра от уникални вкусове. Да се изпълнят и най-смелите кулинарни идеи или приготви ястието според рецептата, намерена в интернет, ще помогне програмата Multicook. Тя позволява самостоятелно да се променя времето за приготвяне от 2 минути до 15 часа и температурата от 35 до 180 градуса Целзий. Multicooker 151E ще направи което и да е ястие по вашите настройки. Multicooker 151E невероятно просто готви изискани ресторански ястия по технологията sous vide. С помощта на програмата Multicook може да се нагласи желаното време и избере нужната температура, която няма да се увеличи по време на готвенето. Така че технологията sous vide ще бъде изцяло спазена и сочните ястия ще бъдат на масата за вечеря на всеки гастроном. Неправилно инсталирани температура и време с помощта на програмата Multicook и устройството вече е започнало да работи. Или мултикукъра не готви така, както сте свикнали. Има изход. Специалната функция MasterChef позволява да се промени температурата и времето за готвене директно в процеса на работа на автоматичната програма и след това да запазите новите настройки в паметта. Multicooker 151E лесно се адаптира към вашите навици и приготвя всичко, както вие искате. Multicooker 151E – професионала във вашата кухня. Купете от сайта www.multicooker.com.